като цяло са нараснали. И ние инкасираме приходи по по-ниски лихви. Аз трябва да ти на заболекар набързо. Или с други думи, ние сме банка, която отпуска, да кажем, 10, 20, 30, 40, 50 годишни ипотечни кредити с фиксирана лихва. На домакинства, корпорации и прочее. Фиксираната лихва по този род инструменти или по този род активи на банката, този род услуги, текущо е 8%. Но финансирали сме една корпорация с такъв ипотечен заем или едно домакинство с такъв ипотечен заем 8% и след 10 години вече виждаме, че лихвените равнища за подобен род рисков клас активи вече са станали 15%. А ние сме се ангажирали да събираме от получателя фиксирана лихва. Не е лихва с плаващ лихвен процент, лихвена база плюс надбавка, а фиксирана лихва. И сме кредитори. Ето, ние сме понесли, реално губим в резултат на покачване на текущите лихвени равнища над нивото на вече отпуснатите кредити. Същото е и при облигациите и при всеки, който притежава такъв род финансови активи, дългови книжа, облигации с различен срок. Разбира се, този риск е характерен само за облигациите, запишете си, този риск е характерен за облигациите с фиксирани лихви, купонни лихви. Този риск, лихвеният, разбира се, е характерен, както се вижда от определението, е характерен за облигациите с фиксирани купонни ставки, с фиксирани лихви до падеж, ставащи неизлишни. Не може да бъде предоговорен, ако няма такава клауза в емисионния договор, в проспекта и емисията на облигации. Обикновено няма. Да, 2016. Обикновено, ако не говорим за класическия вид облигации, който пример беше вчера сутрин за такава, няма предоговаряне, те са с фиксирани ставки. Но има начини за предпазване от такъв риск. За предпазване. Почва да се чеши. И кой е начинът? Предполагам, че трябва да се посети. Като пазара оцени такива облигации вече на цени под номиналната им стойност. И запишете.